Здравейте, това видео ще ви покажа как се сменя крушка на фара. В случай на късите светлини, автомобилът е Opel Vectra B. Моят фар стои крушка тип H7, която изглежда по този начин. Нека да пристъпим към замяната й. Сега ще ви покажа как е закрепена крушката с една метална скобичка, която трябва да се отсъедини, като да се внимава да не падне в фара. Тогава е лошо. Ето, сега ще ви покажа фара от задната страна. Надявам се да се вижда добре. Ето я крушката. Сега ще я отсъединя от клемите. Използвам такива ръкавици, понеже не е добре да се докосва балончето на самата крушка, защото после няма да свети. Хубаво е така за металната част да я държите през смяната. Новата крушка вече е на мястото си. Закопчели сме металната скобичка, която я придържа и фиксира на място. И накрая поставяме обратно прахозащитника. Когато сменяте крушка на фара, трябва да я държите за металната част, а не тук за балона. Така не е правилно, защото после няма да свети, ще изгори. Просто така, за металната част. И е добре да използвате някакви гумени ръкавици, както аз използвам. Ето така. Това е от мен. Видяхте как става смяната, или доколкото успях аз да покажа как става смяната на крушка на фара. И ще се видим отново в следващото видео.